Ето за кои зодии Венера в Дева ще донесе финансови възможности през този месец. На трето място Стрелец. При вас този транзит носи шанс усилията ви в работен план да бъдат забелязани и оценени, а за някой от вас и конкретно финансово поощрение, бонус или нова възможност, свързана с кариерата. На второ място е Овен. Тук успеха идва чрез повече движение, повече задачи и повече лична активност. Ако сте постоянни, организирани и не се отказвате бързо, този месец може да ви донесе добри резултати именно чрез собствените ви усилия и работа. На първо място е Лъва. За много от вас периодът носи повишение на приходите, повече усещане за лична стойност и стремеж към постижения и стабилност в финансов аспект. Посрещайте изпитанията с усмивка, това засилва положителната енергия още повече.